си! Ела! Ела! Искам да те докосна! Искам! Той е чужденец. Обича очарователните жени. Представяш ли си, искаше да знае коя съм? Жена под влияние. Онова, което си заслужава да бъде изживяно, трябва да реже като пръснач. Дори и лошият вкус ли? Дори и лошият вкус. Отвратителни. Как може да си представиш, че тези лице я докосват? Ако бях аз, щях да се отвръщавам. Сигурно са недушени планети. Слугите обикновено правят точно това. Не съм слугиня. Изчезвам веднага лекословието на главнико в туалет. Стените бяха покрити с надписи, рисунки, имаше и мръснито. При всеки тон за главата ми се блъскаше туалет. Ето, че на лицето ти се появи нещо човешко. Видях гада! Видях и черното куче на река! Онова гадно животно, което пази мъртвите! Казах му, върни ми тази жена, тя ме принадлежи! Той заръмжа, искаш да си мъртвата! Тогава аз му изтъркна кучете с ей, тези две ръце! Не се бой вече от нищо! Ела, бе! Ела! Не е сегашното време. Направи нещо, което да разсея обществото. Какво да направи? Или дай някой номер, направи някой способ, например. Номер, не? Ходи! Свидетелта Олга ще роди едно женско дете и ще го нарече Соня. Аз изглеждам ужасно в страданието си. Истинска маймуна. И освен това, толкова вулгарна. Толкова вулгарна! Току-що ми дойде от вас! Олга, малката ми е много ядосана. Отвръщавате ме! Какво ли още си разказвала? Ако някой ни срещне на улицата, може ли да познае, че сме майка и дъщеря? Еднакво ли говорим? По един и същи начин ли се изразяваме? Не, не, не и пак не! За да оцелее една дъщеря, трябва да отхвърли майка си! Un embêtement de contact. J'ai préféré attendre le jour. Votre mari dormait dans la voiture. Il s'inquiétait beaucoup de vous. J'aimerais vous croire. Je vous mentirais peut-être si j'étais un vrai chauffeur, mais je ne le suis pas. Qu'est-ce que vous êtes? Un étudiant sans suite. Je me suis engagé comme chauffeur il y a 15 jours. Mon nom est Eustebise. Говорете по-тихо. Толкова тихо, че почти да не ви чува. Соня, ти не си моя дъщеря. В никоя книга не е записано, че ти си моя дъщеря.
Гомъзмата, ти си музика, пчела, оха, изпълнена е с радост. Сълзите й напират, иска се да полети. Великолепна е. Да, великолепна е. Чака ни, иска ни. Тихо! Излезте от тук. Аз съм единствена, драги мои. Тази вечер